Протестът на масите е лозунгът на бунтът, насочен срещу тоталната забрана за тютюнопушене на закрито, който се проведе днес на площад Свобода. В него се включиха повече от 100 души, собственици и управители на заведения, както и дискриминирани пушачи. Всички те вярват, че има реален шанс промяната в закона да бъде гласувана, затова излизат да изкажат гражданската си позиция и да изявят волята си. Подробности вижте в репортажа на Венета Арабска и Мартин Герасимов. Празни маси, столове на площад Свобода. Тук-таме по някой добре облечен гражданин решил да изпуши набързо поредната цигара заедно с кафето. За тях изправени собственици и персонал на заведения, както и хора, които обичат тютюневия дим. На тази сцена, олицетворяваща празните кафенета, ресторанти и питейни заведения след въвеждане на забраната за тютюнопушене, станаха свидетели гражданите на Търговище днес. На територията на цялата страна ние постоянно говорим, разговаряме с колеги, поддържаме връзка между 40 до 90% загуби. Реални загуби, които излизат от нашия джоб. Единственото, за което молим и призоваваме и сме се събрали в знак на протест тук днес е да не ни взимат хляба. Да не взимат нашия хляб, на колегите ни, на персонала, на нашите деца. Не ни взимайте хляба от ръцете. С въвеждането на пълната забрана за тютюнопушене според протестиращите се пренебрегва правото на собственост, което имат съдържателите на различните типове заведения. Единствено ресторантския бранш в момента, хотелиерството и заведенията за развлечения търпят загуби от цялата тази работа. Вменява ни се на нас цялата тежест от закона. Собствениците на заведения поддържат исканията си законът да се върне в старият му вид, като има зали за пушачи и непушачи. Заведения до 70 квадратни метра да могат да избират статута си, а нощните да бъдат без забрана за тютюнев дим. Всички колеги, които организират протести на територията на цялата страна, които ще бъдат много масивни, специално в София и във Варна, единодушно са решили, че ще се внесе писмо в парламента, с което се предупреждава, че ако до 1 декември не ни помогнат с решение, което ни удовлетворява, започваме гражданско неподчинение и национален бойкот срещу забраната всички колеги от бранша на територията на цялата страна. Пепелници на залите ни за пушачи и естествено експлоатация на вентилациите, недопускане на лица до 18 години в тези зали. Не знам там какво е, това е под последните минути решение. Няма как да не ги допускаме в крайна сметка, може би ще се примирим с техните санкции. Собствениците на нощни клубове, кафенета и ресторанти протестираха с плакати, на които пишеше името на заведението и цифрата на застрашеният от уволнение персонал. Най-атрактивен беше транспарант, носен от красива млада дама, който гласеше: "Без Бойко можем, без цигари не".